краткосрочните мерки за нас са целият набор от мерки, който би позволил на тези пазарно неустойчиви фермери, на нас това е напълно ясно, да останат в сектора, а да не фалират и излязат от него. Като първо всички възможни канали за достъп до предлагането на тяхната продукция до крайния потребител. На практика това са магазините за храни. И в тази посока приехме две мерки. Най-известната от тях е постановлението на Министерски съвет, член 1 за създаването на регионалните канали за къси доставки. Първа мярка от миналата седмица, държавна помощ в размер на 5 милиона лева за стимулиране изкупуването и заплащането на българските оранжерийни домати, краставици и пипер, които вече без пипера се рекултират, от малките хранителни магазини по места, абсолютно локална мярка за цялата страна.